плаче малко за ремонт. Тук плаче малко за ремонт. Кой ти е казал, че плаче за ремонт малко? Малко мога да удара по наш пътувал на балета. Не мога да... Мога да удара по наш пътувал. Представяш ли? Ще удариш една шпатула на нещо друго. Може и на Нели да не бъде Ще ти кажа аз на нега. Абе, ти строител ли си ли? Тук къде ми ли ще отблъскаш? Го си дошъл тук? Дошъл тук да обясня на работа къде ходих. Обясни къде си. Тук хората искам да обясня на работа къде ходих. Значи, добър вечер всички, здравейте, здравствуйте. Говори по-разбираемо, бе. Значи, хора, сега се връщам от Русия. От Русия се връщам. По-точно от това, бе. От Калмукия. Калмикия, бе, Калмикия. Бе, грешка, бе. Грешка, от Калмукия, ами, от Калмикия. Калмикия. Абе, това, бе, де живеят там калмуците. Абе, Калмикия, бе. Калмиките, бе, Калмиките къде? Калмики, не калмучи. Калмиките. Калмики. Калмики. Калмики! Не ме съжаление, бе, бали по мамата. Не, Калмики, калмуци, такова. И оттам идвам, де се играе. Това, бе, дали, следва да бъде обясня. Шахмат. Къде се играе финал на световното по шах. Шах, къде се играе това? Павлов Крамник. Аз по шах обаче не си бедам. Аз по шах въобще не си бедам. Да има нещо, нали, световно по табличка, да фърля зара, това по белоче там съм. Ако има белоче, 3-5-8, това на белоче, терца, те работи ги да. Обаче аз, света на белочето съм като Марадона за футбола. Света на белочето аз съм като Марадона за футбола. Значи, имаме, виж как е тази Божията ръка, как вадим Божията терца. Баш кога никой не предболя. Значи, вада, купивам такова, всичко такова, правя вързано, взимам такова, както и да. Ама не сега белочето, ще да кажем, що бех в Калмукия. Калмикия, бе. Това е, значи, нали сега даме световното по шах. Да, бе, разбрахме, бе, така е. Световното по шах там ли е? Там е. Значи, аз обаче, батенце, народа, не знам от никъде. Това със световното не е разбра. Информация нямам. Обаче ми дадат седмица, ми звени по телефона, отсреща, ми звени, ако щеш вервай, Веско Топалов. Нашия световен шампион. Нашия световен шампион Веско Топалов ми звени на мене лично по телефона. Заклевам се в колемамата. Колемамата да пукне е тогава, ако лъжа. Значи, ела вика, и Веско Топалов ми заобажда и ми вика, ела вика, фичка, Коло вика, ела бържи вика тука, гай, трябва да помагаш, вика. Викам, бе, Веско, казвам му, може да му че, викам, какво ви разбираме главата, викам, какво ви разбираме главата от шахове, батка. Какво ви разбира? Той не е да не. Вика, ела вика, брижи, вика, ела тук. Ела брижи тук, защото вика, имаме тук проблем с единия Кенев. С единия Кенев има ли проблем? С единия Кенев има ли? И той вика, Крамник ли е? Къв е това? Руснака? Крамник, Руснака. Нали? Руснака, като се запъри вика вътре в Кенева и няма вика излизане. И какво прави вътре? Не се знае. Ела вика, така ми вика Веско Топалов, вика, ела вика тук, бат Колю, ела вика тук, фичка, да види вика, какво става с този Кенев? Вика, разбираш. Аз съм тук. Отдъхнах се, така си отдъхнах, бате се. Как си отдъхна? Такова, падна ми, такова капка от душата. Да. И викам, бате се, отжех, викам, може и да не вдявам. Ама викам, от Кенефи всичко го разбирам. От Кенефи разбирам. Значи, ако е запушен, ще го отбушим. Ако е отбушен, може и да го запушим. Ако е отбушен, мога да го запуша. Ако е запушен, мога да го отбуша. Разбирам и от бръзга на мазилка, разбирам. Вижте, това сам съм си го да правя. Значи, как се правим бръзга на мазилка? Не. Избираш 1 литър буза, 1 литър бира, подскачаш 2-3 пъти, и после на вентилатора се изрязваш много яко. 3-40 квадрата ги правят, покрием ги без никакви проблеми. На вентилатора е така, ако има повече... Добре, продължай нататък за шах. Много ми става да пръскал. Това ти ли си го напръскал? Това съм си го напръскал лично. Хайде, ме занимавай. То бъде да не мирише, бе. Разбирам и от изолация разбирам. От изолация също разбирам. Няма да говорим сега за това. Няма да говорим. Само дето сам се личах и изолирам. Си се правя си една мистрия и си тръгвам. Казва, значи не да говорим с такива работи. Може не да говорим с такива работи. Сега само да обясня за Руснака. Кажи за Руснака Крамник. Разбирам и от... Добре. Значи, фанах за балета и отивам в Русията, баш на финала. На шаха да бега. И какво да ви бъдете се? Значи това Руснака, Крамник ли, как ще да? И верно, постоянно седи и виси в Кенева. Виси в Кенева такова. Абе, направи някой ход и веднага у Кенева се изходи. Значи, ход, изхождане. Е, това е играта. Значи това е играта. И че тогава аз се издервих. Малко се издервих. Почнаха ми трепери ръцете, почнах да говоря, че по-пред такова, малко се издервих и ме викам, абе, то какво прави там? Викам, постоянно, бе. Какво прави там постоянно? И се позамислих така. И си викам, първа версия. Значи тук има няколко версии. Първа версия. Викам, значи той сигурно постоянно виси там и пикае яко. Пикае, викам, то пикае, какво толкова, викам, пикае.
Знаеш какво се сетих? Какво? Пика газ. Пика газ, че не мога да бия нашето момче. Не мога да бия нашето момче, това пика газ. Пика газ, ама той и газ да пикаш, батенце. Няма да пикаш по 50 пъти. Колко да пикаш газ? И газова редба да имаш. Колко да пикаш? Колко да пикаш? Бира се. И отидах, батенце, и глобам на вратата. Ама за да заключи отвътре. Много яко се заключи, аз глобам по вратата, вътре не пуща, никой не пуща вътре. И аз викам, отвори бе! Руснака, отвори бе, отвори! Отвори! Той вика, дед вика, дед. Не пускай, вика. Не пускай, и викам, дай твоята баба да идват. Такова, викам, чакмата, такова. Викам, и да бъдах вратата. Влизам, гледам го, той седи на джинията. Седал на джинията, след такива джини, стъкли ме гледа, такова ме гледа. С стъклени очи и седи на джинията. И седи и разучава някакъв такова нов ход с пешката. С пешката. Значи, фанал си пешката. Разбираш ли бе? Фанал си бъдеш пешката, бъденце. Такова зика пешчица, така никва мишева, така нюню пешчица, така мишева и се опитва да я направи царица. Опитва се да мишевата пешчица да направи царица и ми я размахва така пред мене. Разбираш ли ме, да менеш ми да му извада пътанарка. Му извада голямата пътанарка, колумна по главата му се изкъпи до джирата такова. Казва, не да говоря по-чески. Значи, и му викам, ти бе, викам, ще бъдеш бе. И му показах, бъдеце, един ход с топа. С топа му показах един топ и му скрих топката, бе, се откъде до такова. С топа, топ, мат, маскарата го направих. Това беше такова, между другото. Как дойде? И бе, и изкарах го от кенефа го изкарах. И го предих да играя там. Преди го да играя там, отидох. Значи, варя го от кенефа и го пращам да ходя да си играе колкото можеш, да стиска. Колкото можеш да играе. Да си иска да да играе. Обаче след малко, не знам да видя какво става. Това, Ротага, крамник ли? Крамник. Пак седи в кенефа. Такова неговата сепката, такова вече, много се дозак. Тук вече много се дозак, пак седи в кенефа, думка по вратата, този път никой не отваря. Турих така охода вратата, чувам вътре, нещо стене. Нещо стене. Стене. Нещо такова. Стене нещо вътре и такова, и аз съм слушал такова охода, викам, абе, Ротага, викам, какво стана? Бе? Той, ето отгоре тъчно, много тъчно такова, провлачено, напезно такова, стенично такова, ми вика, направо вика, нищо няма да излезе от мене. А така ми го казва. Викам, спокойно бе, човек. Викам, спокойно бе. Викам, ти сега викам за една световна титла ли си викаме? Аре викам, ще паднеш. Голема работа викам, ще паднеш. Нали? Викам, $500 милиона си ги вземаш. Значи паднеш да биеш, пак си вземеш $500 милиона, гушката си правиш това, такова, да отвътре пак ми вика, нищо вика, няма да излезе от мене. Абе, викам, спокойно бе, аз вече такова, жълто ми се, той душичка да носители. Викам, спокойно бе, казвам, как викам, няма да излезе, викам. Ти си станал вече, викам, гросмейстър, там викам, шампион си, бил си, това, уважавате хората, викам, чак викам, аз дойдах да ти отпушим кенефа, а ти викаш, нищо не мога да излезе от тебе. Аре, викам, кротко. Не мога, вика, кротко, вика, не мога, вика, нищо вика няма да излезе от мене. Викам, що мислиш, викам, че нищо няма да излезе от тебе. Що викам, мислиш така, какво толкова, викам, какво толкова ще се случи, че викам, нищо няма да излезе. Що от тебе, що викам, нищо не да излезе. Ами, те вика, това, вика, крамник вече вика, нищо вика няма да излезе. Това вече Руснака ми го говори на мен. Вика, нищо вика няма да излезе от мене, имам, вика, запек. Това вика, имам запек. Добре, че имаш запек. Представяш ли какъв бухал щеш да извърни? Стига де! Какъв бухал щеш да извърни? Добре, че имаш запек. Тук щеше с четката. Стига де, с четката ще го да убия. Както е да е. И за това, бъденце, ето, Руснака не се яви повече да на партия, къде я загуби служебно. Той повече за това не се яви, защото запеха такова и вече за... Дай да ми губя повече времето, да си тръгвам аз, защото натам съм тръгнал, че нещата нещо са се закучили и Веско Топалов каза пак да намина. Каза Веско пак да намина Топалов. Защото имам да се видя Топалов.